с мен е Хирото и Мобуто. И сега съм аз. И здравейте, дами и господа, аз съм Хирото, така при мен е Прото и Ембито. И аз съм Ембито в момента, аз снимам също и съм много милаги. Добре, хора, обясните ми, що се направи тази глупостка? Защото имаше дърт. Така, преди малко тук имаше някакви скелети, аз ги бутнах от света. Браво, аз тебе ще бутна. Така, съжалявам за големия лак и за малкия екран. Не, ти уди се! Ало, не! Дали господа, строи сте под Ембито. Хора, елате на Is Warp Diamond. Не, няма. Абе, елате там има някаква пояка XP фермичка. Как се казваше? Is Warp Diamond. Дайент. Diamond. Не е Дайент. Еса. Какво? Една миска дай на Никола, миска това дай. Да пробва тя. Добре. Дами и господа, това не е от мен. Виж, От мен е. XP фермичката е там. Да, От МБ-то е. Чек, хора, кой използва дъма меча? Който го използва е ненормален. Аз? Такова нещо да използва, че дъма меча, той не е важен, бе. Чак. Ето ви цветята, виж, че Ти сещаш ли са ти, че ние може да вотнем да скупим още 5 дъманича? Хора, аз ти имам спам да вия нищо. Един човек, бра. Дами и господа, ние сме много големи пичове. Ай, сега е легала, бе. Иване, Това е тази дума, обясните ми, което е. с нея ще разширяваме вече. Бито, какво се направи? Хора, вземете един стак и 32 каблстон за един емералд. Минаваме емералд. Абе, един стак и 33 каблстон за един емералд. Нямаме един емералд. Абе, тъп си, бе! Тъп си, имам предвид. Давай, сетих. Трябва да изкопаем. Ма няма си хабият той просто нещо за един емералд. Вземете. Абе, ти го си много. Сънята посуем. Да, защото и аз... Сега ако искам, знаеш как ще ягата му посуем? Не, аз съм написала. Но и другото хора, сървъра не е С коя програма снимаш? Стефане, с коя програма? Ало, казвам съм Ембито. С бандиката ли? С бандика не се снимаш Емби. Да, това е Бурногод. Да знаеш, че няма да се чуват на хората хубаво гласа. Твоя само са. Няма хубаво да чуват. Я легни да чим да им мириш краката. То не може да легне бе тъп. Да, праси. Дами и господа, ние сме много големи шибаняци. Ай сега са легава, бе. Хора, между другото, аз Сега легавицата. имам между другото купената игра, защото имам Optifine, както виждате. Той аз имам купената игра, обаче сървър не е премиум. Да. Сървър не е Добре. премиум. Не знам дали ще играем в Hypixel. Няма да играем. Да, може би си доста седмици. Ще играем в Hypixel. Така, хора. Дами и господа, чакай. Дами и господа, които гледат моя клип, тоя скин съм си го направил сам. Много яко. Пък, както виждате, аз съм с Борнгот и Hero Gamer H1 не мога да я покажа. Да, защото някой са е... Да, скриншотнали съм скина в някой сървър. Да, Аз си направих, съм го пуснал в нета и просто всички му харесаха да той. мой не съм го пускал в нета. Да ни го... И така, както видяхте как съм го написал, Hero Gamer HG, Хора, аз започвам да си... Чека, събирайте кабелсто. аз в мета събирам. Един стак и 32 събери. И аз съм... Съберете. Ало, тихо малко. Болен ли се, как ще го напиша?
хора, между другото, аз си купих на метало, ама си го нарисувах. Еми и аз моето е много яко, но... Значи, кой гледат моят клип, гледайте. Аз ще намаля ти на чата как са писали, защото ме манери. Нищо такова. Окей, значи на спана, тук са админи, мастер, тук комастър, лептил. Бъгнах съм. И така да, господа, значи това е всичко. Сега отивам на лар паркур и там става един бък. Що ми изгоре? Да. Извини, че съм на ютубъра, ама кола са прави. Защото неговия скин са го пуснали, той си пусна скина в нета и са му го копнали, някой са логвал с ника му. Изобщо не трябваше да направя тая грешка. Друг път няма да я правя. Окей. Така да, фак са паднах. Сега гледайте как ще ми пугни и ще ме върни на дървото и ще отида на едно много яко място. Дами и господа, които гледат моят клип, 4 минути още имам. И аз 4 минути, ей, към. Ей, хакер. Да, аз съм хакер просто. Не, моят клип ще се казва "Снимам с хакери". Опа, не сте го видяли ти. Кое? Аре, добре, ще аз имам хак за X-Ray. И скоро ще стеглях зумито изцяло, защото вече са сети карата. Ако админа гледа клипа на една, ще банни. Той не е българин. Вярно! Не е българин, бе! Не е българин. Ама други българи, които играят сервер, могат да му кажат. Да, пък те откъде знаят гръцки. Да. Това също са гръцки сервер. Дай фан не играем в някакви сервери, защото... Те ще питат майка ти, после тя ще каже на... Тя ще го научи, после ще го кажат. Да пали. Дай, ще има Тя ще падне гота, Да, ще падне гота. Само твоите глави падат, а пък нашите не падат. Дай, нищо ни падна. Не падна, супер. Дами и господа, видите, че съм 24 левел. И трябва много да си пазя левел. Ще умреш. Да. Като скочиш във водата, аз ще спра. Аз няма скачам във водата. Аз скачам. Ама тя водата е била спряна. Таля. Да. И ми заби. Вече ще спряна. Да, вече наистина е спряна. Иланя, Борн го ти спря с... Чип, твори. Да, той е хакер, той е читър. Не, другото не са. Добре, дами и господа, аз признавам, че съм хакер. Не са казвам Борн, аз съм хара хиротове на очите ми ноца. Така, дами и господа, аз признавам, че съм хак. Еми ги хаковите. Прото се пак зато си зато че измислихме, защото си пълен хак. Аз знам само за X-Ray, който се включва с хътто, ето да ме оставиш. Гледайте на сега. Видно колко сърца си. Няма да умреш, нали? Нормально. Аз те обичам. Те да не са легави, моля са. Си запитва, че чупи блокчета. Мен по-строго ми хареса. И аз го смислих, дами и господа. Така да на 9 минути ми е клипа, така че хора трябва да се съберите с... Ари, свършваме клипа, защото на клип е 9 минути. Аз имам 9 минути и 4 секунди. Ари, всички са наредите така. Така, това беше от нас. Надявам да е харесал. Абонирайте се с нашия канал. The Pro Gamers. Хайде, Facebook Facebook страница и айде бай.